Хей, спри за секунда. Ако те първо започваш да се занимаваш с Таро и се чудиш откъде да започнеш, първо трябва да чуеш това. В днешното видео ще ти покажа как да избереш първото си Таро тесте, какви грешки да избягваш и как да подготвиш енергията си преди да започнеш четене. Здравей, аз съм Нара и искам да ти покажа как можеш да усетиш и разбираш картите сама. Ако ти първо започваш да опознаваш Таро и се чудиш откъде да започнеш, това видео е точно за теб. Днес ще споделя трите най-важни неща, които ще ти помогнат да изградиш стабилна и чиста връзка с картите. Как да избереш първото си тесте без да се оплиташ в митовете, кои са най-честите грешки при тълкуването, допускани от начинаещите и как да подготвиш пространството си, за да усетиш енергията по-дълбоко. Нека започнем от самото начало. Твоето първо Таро тесте. Един от най-честите митове, които чуваме, е, че някой трябва да ти го подари, иначе няма да работи. Това не е вярно. Истината е, че тестето попада на едно и също емоционално и психологическо ниво с теб, още от момента, в който ти го избереш съзнателно. Започвате да работите на едни и същи вълни, ти и колодата ти. Когато вложиш намерение, любопитство и желание да се учиш, енергията вече е там. Как да разбереш кое тесте е твоето? Гледай изображенията. Ако усетиш привличане, ако нещо вътре в теб каже да, това е моето, слушай това чувство. Интуицията никога не греши. Добре ще е гръбчето на картите също да ти харесва, защото в голяма част от работата с тестето ти всъщност гледаш гърба на картите. Ако си напълно начинаеш, започни с класически Rider-Waite или някой негов модерен вариант. Например, Градината на вещицата. Това са ясни, визуално изразителни и чудесни за учене колоди, с много лесни за разбиране символи. Хубаво е първо да потърсиш картите в интернет. Има ревюта на много от колодите. Имай предвид, че в книжарниците и магазините картите са запечатани и няма как да ги разгледаш на място. След като вече имаш своето тесте, идва вълнуващата част – тълкуването. Но тук доста начинаещи се спъват, така че нека ти покажа 5 често срещани грешки, които можеш лесно да избегнеш. И първата от тях е тълкуване твърде буквално. Таро говори чрез символи и усещания. Тук няма да и не отговори. Тук има истории и послания. Втората грешка е тегляне на твърде много карти. Правилото е един въпрос, една карта. Ако нещо е останало неясно, задаваме уточняващ въпрос към първия и тогава теглим допълваща карта. Много начинаещи теглят още и още, за да потвърдят отговора си. Понякога една карта казва достатъчно. Друг проблем е страха от негативни карти. В Таро няма добри и лоши карти. Всяка карта има положителни черти и отрицателни такива. Има карти, които са по-подходящи за дадени теми и карти, които са по-неподходящи. И всички те се тълкуват според самия въпрос. Ако въпросът е негативен, какво ми пречи да бъда щастлива, естествено ще четем картата с отрицателен знак. Или кои мои качества ще ми помогнат да бъда щастлива, тогава четем с положителен знак. Картите като дяволът, смъртта и кулата не са страшни. Те просто показват вътрешни ограничения, трансформация или освобождаване. Обърканите въпроси са друг проблем. Колкото по-ясно питаш, толкова по-ясен ще е отговорът. Вместо ще бъда ли щастлива, попитай какво ми пречи да се чувствам щастлива в момента. И петата грешка е прекаленото доверие в книжките, придружаващи колодите. Да, те са полезни, но не могат да заменят интуицията ти. Гледай образа и усети какво казва лично на теб. Чети книжките, но слушай интуицията си и я съчетавай с системните значения. Това е гаранция за успешно четене. Последното, но изключително важно нещо, това е енергията на пространството, в което четеш. Таро е разговор с Вселената, а за да чуеш нейния шепот, трябва да има тишина вътре и около теб.
изчисти мястото, премахни хаоса и всичко, което те разсейва. Запали свещ или ароматна пръчица, сложи любим кристал, пусни си тиха музика, ако ти харесва. Направи няколко дълбоки вдишвания и усети как се заземяваш. Много е полезно така нареченото квадратно дишане. Вдишваме бавно в продължение на 4 секунди. Задържаме въздуха за 4 секунди. Издишваме бавно 4 секунди. Задържаме въздуха отново за 4 секунди и почваме от начало. Правим поне 3 такива кръга. Преди да започнеш, кажи си нещо вдъхновяващо, като нека това четене бъде ясно, честно и за най-висше благо. Това настройва вибрацията на чиста и защитена енергия. Или пък можеш да направиш кратка медитация за влизане в енергийния информационен поток. Ако не си правила такива медитации и не знаеш как, абонирай се и следи канала ми. Скоро ще кача видео с подходяща такава. И така, това бяха 3 основни стъпки, с които можеш да започнеш своя таропът. С любов, яснота и осъзнатост. Не е нужно да знаеш всичко наведнъж. Просто се доверявай на усещането си и остави картите да ти бъдат приятели. Ако това видео ти беше полезно, харесай го, абонирай се за канала и сподели в коментарите кое беше първото ти тесте и как го избра. Благодаря ти, че беше тук. Пази енергията си и до скоро!